Как аз съм Хакер БГ и ще правим леден кола чалендж. Започваме. Сега ще го пъхнем в фрезера. Малко избързах, ама този клип ще бъде кратък. Сигурно. Слагаме колата и чакам да минат няколко часа. И хора, след няколко часа колата трябва да е готова. Нека да я видим. На какво е заприличало, не знам. И нека да погледнем. О, гаш. Това е чист лед. Добре, готово е. Както глежда. Виждате, ледчето е малко бледо. Сигурно, защото го разтръсках яко. И ще го пуснем сега през терасата. Ще след... Не можеш да пуснеш от терасата. Тихо. Мъжите искат да дойдеш до вратата, не виж къщата на какво лежи. Тихо. Сега ще се върнем след това и... Споко, бе. Ще кажа, съм го изпуснал. Пускам. И чакайте сега се обуя и следвам да видим какво е станало. Хора, обух са. Ето го моят ход. Ще затворя. Що показвам как слизам? Защото клипът ще е много кратък. Добре, слизаме през нашия ход. О, шит! О, шит! Като гледам колата и няма нищо. Ето я. О, капачката размаза. О, шит! Количка. Много е вкусно. Та е пълна кола. Сега да се върнем. Да отворим. О, шит, тук капи като нищо. Сега ще го сложа в някаква купа това нещо. Както виждате, хора, капачката е размазана. Капачка риб. Ще вземем една купа за това и нещо. Капе, капка, по капка, кап. Ето, хора, готово да го отворим. О, погледнете колко е яко. Погледнете. Да, вижда се май. Вижда се там. И нека да го изрежем. Това казах най-краткият клип на света ще стане, ама стана най-дългия клип на света. Сдупчи го. Не мога да го отворя. Само ще малък да отварям такива неща. Ама... Отворихме почти. Както за тема напред е голям лед. Какво да направя аз, че е голям лед? Обаче от другата стая. Хора, по-скоро ще ви занеса, защото вас ме мързи. Какъв смисъл ме мързи? Просто че аз местя камерата. По-скоро камерата я мързи. Ха-ха. Вярно. Да видим сега как ще го разпорим той нещо. Колко минути е? Ще мога кача. Така. Както виждате, това е нож. Това
О май гад. О май гад, брат. Не мога да го спукам. Защото съм лудил тогава. Получава се. До някъде да капи. Трябва да му сипа. Аж така. Да са такова малко. И така. Малко да се разтапя по-бързо. Както виждате, хора, работата е голяма и трудна. Ще лечите да ги махна. От удара ко се е получил. Господи, това е готина, ама. Аз винаги май ще си правя такива клипчета. Другия път ще направим с фанта. Кола с ледчета. Пак по-хубава напитка. Даже и ледчетата са кола. Ледчета от кола. Тук май ще трябва да го прережем. Прерязах го тук. Всичко хубаво го прерязах. Но ще трябва да режем това. Нека да режеме. Трябва да си изтегля нещо за преработване на клиповете.